Здравейте пак, с интересни факти от гаража, само че не съм в гаража в момента. Отдавна не сме се виждали. Сега реших да направя едно кратко видео, сега не знам колко кратко ще излезе, защото от преди време, откакто ми надраха цялата кола, а моята е 2015 година и всъщност не разполага с сентри, почнах да търся опции, да обмислям всякакви варианти, как може всъщност да се случи нещо като сентри в цялата тази работа. И от доста търсене всъщност успях да измисля нещо временно, като имам идеи как бих могъл да направя някакъв вид сентри, само че си търся в момента мигачи, два предни, с оригиналните камери, с идеята да извада, да изкормя камерите отвътре и да сложа други камери на тяхно място. И да ги включа към NVR. Това ще го помисля как ще стане. Сега в момента всъщност измислих, взех един видеорегистратор, триканален. Ще ви го покажа кой е и го монтирах колата за по-постоянно. В смисъл, прекарах кабелите, като хората да не се виждат, въобще да не пречат на нищо. Извадих ток от акумулатора директно с предпазителче и при запалване, така да се каже. Ток също от запалката, но от определено място го извадих. Така че там да не си личи. Забравих да спомена, че всъщност този видеорегистратор го избрах, защото имаше опция в него да записва постоянно, като е паркирана колата. Води се 1 фрейм per second таймлапс. И записва с предната, с задната и с вътрешната камера постоянно. Тоест има някакъв вид наблюдение непрекъснато. И заради това се наложи да го вържи към акумулатора, за да може непрекъснато да снима, когато е паркирано. Също самата камера го изисква това нещо. Сега това видео може да не е интересно на повечето хора, които имат модели с сентри, но пък за по-старите предполагам, че може интересно да им е. Затова реших да го публикувам. Надявам се да ви е хареса и да ви е полезно. Ако ви е полезно, абонирайте се и го лайкнете. Благодаря. Ето е камерата. Към нея съм си взел още допълнително. Това е кабелче, което първо ще покажа него, което е за захранване, постоянно захранване от акумулатора общо взето. Сега 300 стрижички, които са, както се вижда, ACC. Това е при контакт. Ток при контакт, батери плюса на батерията и минус граунда съответно. Нали. Това са трите жички, които трябва да се закачат. Има контролер, който е ето този, който при него има вградена защита, за да не скапе акумулатора, да не го изхъби до край. И съответно може да се избере да го изхъби до 11.8, до 12, до 12.2, 12.4. Това са опциите. И това нещо ще го вържем после, съответно към колата. Сега да кажа за камерата. Това е камерата. Води се ASDOM. Подарък върви към нея 64 гигабайта карта, но аз ще сложа по-голяма, нали, карта съответно. M550 Pro модела. Сега избрах го това нещо, защото е 4K. Но има условия кога е 4K, едно единствено условието. И защото се води триканална камера. Тоест има си напред гледа, назад има камера и една вътре, която следи в купето. Всъщност идеята ми беше за тая, която следи в купето, ще им дали ще осъществи естествено, е да може да наблюдава вътре през прозорците навънка какво се случва евентуално. Значи това е самата камера. Това е тази, която гледа вътре в купето. Всичко се разкача. Може да остане само камерата. Това като се залепи на прозореца, самата камера може да бъде отделена тя на магнити от цялото това нещо. Ето го, хоп. И се сваля, нали, съответно. После като тръгна се закача, си я закачаш обратната на магнитчетата. И си прави контакт. Много бързо, много лесно. Така, това е вътрешната камера.
SD картата. Вътрешната камера си се включва на определено място. Тя пак е с магнитчета. Се държи. На USB-C е, между прочим. Но не знам дали би работила на нещо друго с USB-C. Но въртат ми се разни идеи на мене в главата. Евентуално с нормален кабел USB-C да може да бъде удължена и да бъде поставена някъде другаде. Като имам идеи за това нещо. Къде е това някъде другаде, и тук се включва задната камера. Ето е задната камера, която си има удължаваща кабел. И всяка друга камера, за да си стигна отзаде до задното стъкло да снима назад. Ето е. Самата задна камера. Върти се, настройва се. Всичко е точно. Някакви джиджавки, за да си го монтираш, лепенчици, кабел за захранване от запалката и адаптърче за запалката, но ние това няма да го ползваме реално погледно, защото си я захраним от акумулатора. Сега, какви са условията да работи тази камера на 4K? Едно единствено условие е вътрешната камера да я няма. Тоест, когато се изключи вътрешната камера, предната записва в 4K, задната записва в Full HD. Ако се добави и тази камера вътре да гледа в купето, в случая за сега поне, предната записва на 2K, тази записва на Full HD и задната също записва на Full HD. Това е единственото, което трябва да се знае. С GPS се показва скорост и всичко общо взето като неща. Само моята гениална идея каква е по принцип. За сега ще монтирам така, както е по спецификация. Идеята ми е, ако си намеря странични мигачи по-евтини от такива с камери, да им изтръгна камерите от тия мигачи и да видя дали мога тая камера и тая камера, да имах двете допълнителни камери, да ги включа, да ги разглоба, да им изтръгна черкуляцията, да ги вграда в мигачите и да ги включа към това, към самата камера. Тоест, реално погледнато ще има една камера напред, която си е видеорегистратора, и две камери в мигачите, които ще гледат настрани от колата. Идеята е да постигна някакъв вид Sentry мод, който моята кола го няма, защото е 2015 година и се води MCU 1. Като това нещо, тази камера всъщност я избрах поради допълнителните два канала и нещо много важно, можеш да оставиш да записва таймлапс. Тоест не записва само при засечено движение, ами си върти с някакви минимални кадри, си записва цяла нощ или там доколкото изстига картата. 64-ката в случая, затова ще сложа една по-голяма, мисля, че до 128 или до 256 можеше да поддържа максимум. Ето тук малко данни за камерата. И някъде го пише. Има и Wi-Fi, с приложение може да се закачиш да гледаш камерата, докато си в обхвата на Wi-Fi, разбира се. Не е като Sentry да можеш да го гледаш от телефона по всяко едно време, но все пак нещо, ако ти потрябва. Така, пише максимум до 256 гигабайта, клас 10 карта. Ultra Speed. Това е джиджавката. Ще ходим да монтираме в колата. Ще покажа откъде ще мине кабела, как съм го измислил. И ще тестваме и ще видим какво се случва. Така, сега камерата ще си я закачим от тази страна на огледалото, от дясната страна демек. Двата кабела ще минават от тук над стъклото и единия ще продължи надолу към таблото и към акумулатора. За задната камера ще го прекараме съответно от тук. Ще трябва да разглобиме това и назаде. Сега ще имаме общо ето как се случва. Сега първото, доколкото си го спомняме, тук имаме винче. Сваляме го него, сваляме това и продължаваме нататък. Седмичка винчето.
Това съответно вече на щипки се дърпа и трябва да се внимава, защото зад него е airbag. Съответно. Така, сега ще го извада и ще вадиме на колана. Така, също се оказва, че това е закачено отпреде. Нали, след тази кожената част има една пластмаса с духалките. Това в предния си край е закачено за там и не може да се извади. Всъщност много разглобяване излишно при това. Но за да имаш някакъв достъп до него, се оказа, че трябва да се свали тази капачка, която е страничната. И ето тази пластмаска, която затваря тук тази дупка. Значи сваля се това и страничното и вече имаме достъп до тук. Така, ще свалим жабката, за да може да прекараме кабела зад нея. Някъде отдолу в краката да видим откъде ще излезем при акумулатора, отпред е малки акумулатор. Но това е достатъчно напълно, защото ние всъщност ще минем от тук. През дупката, цък, цък, цък и ще слезем додолу. А другото ще продължи нагоре през тавана. Сега ще видим то как ще се развие това разглобяване. Така, сега като стигнете до тук, внимателно, тук си трябва инструмент общо взето за тази работа, за вадене на щипки, защото тази, ако много се дърпа, положението ще бъде счупено. Значи тия сините щипки са някакви много яки щипки. Трябва да се извадат отпреде през тази врата предната и после през задната. Долу се виждат още две щипки. Бърка се отстрани. Ето е предната врата. Бърка се отстрани и се отваря. Дали така с навъртане, но няма значение, важно да се дръпнат внимателно, за да не се счупи нещо. Защото все пак не може да се намери после тази част, само заради тази работа, че не е било внимателно направено. Така, продължаваме следващото. Така, следващото е само с издърпване. Общо взето в долния край, в този му край, има две щипки, които се разкачат само с дърпане. Дръпва се в този на така към тебе и после се измушва. Трябва да се дръпне надолу от тавана, защото това нещо е завряно горе в тавана. Има си жлепче, където влиза. Не знам дали се вижда хубаво. Ето го жлепчето. Така. И продължаваме нататък сега. Така, сега значи, минавайки на там, просто ще минем, като леко придърпваме това нещо, внимателно. Тук под гумата, нали, много нежно и внимателно, стигаме до така покрай стъклото. Стигаме до ето това място, тук, където ще трябва да преминем над него, за да излезем тук някъде в средата на стъклото на багажника. И след това е панелче, което ще трябва да го свалим. Сваляме първо тази пластмаска тук. Тя има винче отдолу. Ето го къде е торкче. Сваляме я, не, махаме торчето, тя е на щипки, сваляме го. След това сваляме това панелче и продължаваме нататък. Тук, понеже е лесно да се сложи камерата отзаде, затова ще оставя така да работи, докато го правя. Поне да се вижда нещо от работния процес. Щипки. Така. Сега трябва да свалим това. Който също е на щипки.
сме готови. Така. Значи от тук ще дойде кабела под това. Сега тук не е много удачно да минава през въздушната възглавница. Така че по-скоро ще го прекарам зад нея. Е така ще я повдигна. И ще го прекарам под нея, за да не е на пътя. Не дай си Боже, ако нещо се случи да вземе да се отваря. Надяваме се, че никога няма да се стигне до подобно нещо. Нали? След това от тук идваме. От тук ще го закараме. Под гумата. И ще стигнем тук до средата. Където ще излезем с жичката и ще я прекараме на стъклото. Сега аз тук свалих тази пластмаса от багажника предварително. Е тая най-горната. Естествено изчупих щипките, защото не знаех. И не беше хубаво и удобно. Та затова много внимателно са щипките. Идеята ми беше да ползваме този маркуч. Целият влиза в багажника, обаче този кабел от тук целият идва чак от тук. И е много голяма обиколката и няма да ми стигне дължината на кабела най-вероятно. Ще го видим как е. Ако мога ще го направя така, ако не по начина, по който съм го почнал. Така. Сега ще ползваме един водач да си прекараме кабела между тук и тук. Само че ще ми е трудно да го снимам как става точно. Ще сложа пак отзад камерата. Е така. Така, оказа се дебел на крайника. Ето на крайник, виждали се оказа дебел, за да мине по начина, по който си го представях аз там по-напряко. И затова по обиколния път, лекичко с подпъхване. Но не си личи, добре стана. Ще се завре хубаво отдолу, без да се вижда. Тук заобикаляме хубаво около пластмаста. И от тук сме минали под въздушната възглавница. Как се вижда? Да, ето под нея сме. Както го мислех. Така. И от тук продължаваме към предното прозорче. Така. Върнахме я тази лайса на стъклото, която беше. Дето изпочупих щипките. Но реално един хубав комплект тему от щипки. Всякакви възможни варианти. Това са щипките на Теслата на повечето части. Води се, че има 30 бройки от нея. Някакъв размер, 9 по 13 или там нещо си такова. Мисля, че беше 10 на лева от тему го взех. Преди 5-6 месеца някъде даже. Добре, че си го взех.
Така, сега нещо важно да спомена. Тук, понеже това освен подгрева на прозореца са и антени и други неща има, т.е. не е само подгрев. Хубаво е като се лепи камерата, така се залепи, че да не е върху самите нишки. Т.е. като се слага, да се прецени точно между две да падне. Сега аз тук даже на тая лепенка ще махна малка част от лепенката с цел да не се залепа върху жиците, върху нишките. Отдолу не се събира със сигурност, твърде близко ще стане. Ако трябва да се маха тази пластмаса пак, която беше, ще пречи. Така че ще я сложа така, но малко ще подкъса лепенката. Отгоре и отдолу, така че да е още по-далече от нишките. Ето това имам предвид. Като казвам, че ще ги подкъса. Само, че малко трудно на камерата да се покаже. И от другата страна също. И сега ще премерим как е на стъклото. Значително по-добре от преди. Със сигурност няма да залепне върху двете нишки. Е, това е. И сега ще центрираме в средата на прозореца. Така че да е красиво най-малкото, което е. Така, почистваме си изотропилов алкохол е това. Така, намираме си средата на джама. И всъщност по стечение на обстоятелствата се оказва, че ширината е А4. Значи си намираме, прегъваме си го средата на листчето. Елементарно. И си бележим средата на прозореца. Върху тази бела лепенка. И горе-долу все пак. Така. И вече преценяваме обектива да ни дойде на това място. И така да я залепим, че да не сме върху нишките. Идеално между нишките сме. И сега ще притиснем за постоянно. Така, връщаме си гумата както си е била.
Наложи се една малка промяна в движение на плана. Няма да минава отгоре кабела. Не ми харесва въобще как седи на въздушната възглавница на пердето. Ама хич не ми харесва. Не знам дали ще се види. Значи сега съм го натъпкал там, обаче през цялото време и най-вероятно при вибрации, ето го къде е кабела, просто ще падне пред пердето. Което не ми харесва на мене и предпочитам да нямам подобни изпълнения в колата общо взето. Не ми харесва, че му пречи. И промяна на плана, минаваме долу през праговете. Сега ще обясна горе-долу. Махнах седалката, задната. Там мига са това в момента, защото колата всъщност и се зарежда от панелите в момента, че е слънчево навънка. И как се маха задната седалка? Тук е едната щипка, там от другата страна е другата щипка, на две щипки е. Хваща се близко отдолу до щипката и с едно рязко движение се дръпва нагоре. Просто много рязко се дръпва нагоре. Отраз и тя изкача от едната страна, изкача и от другата страна по същия начин. След това на самата седалка сега ще ги покажем едни кабели. От едната страна, това са за подгревите, единия кабел. От другата страна са два, такива същите, за подгрев. Я видим дали ще се видят къде са. Така. Ето ги тук. Единия и това е другия. За двете седалки. И един дебел кабел е този кабел. Всъщност това е реутаните. Другите най-вероятно са командването. Сега доде съм разглобил да кажем какво е тук. Това е сензора за седенето. Delphi, което засича, че има някой седящ на седалката. Ето го единия чарджер. И това тук е втория чарджер. Колата е с два чарджера. Защото е перформанс и е поръчвана, затова му да зарежда на 22 кВт. Италянец едно време така е поръчал. Така че новия път сега ще бъде, както е в момента прекаран кабела над възглавницата тук. Просто ще слезе надолу, ще мине през тази страна, от тук надолу, през праговете, този праг тук, отстрани и ще влезем за джапката вече и ще се качиме нагоре към камерата. Кабелът е достатъчно дълъг, се оказва. Сега този праг предния се сваля той изцяло на щипки. Ето го. И една щипка има тук отзаде, която го хваща към на колана, към централната такава. Не знам как се нарича реално това нещо. То е фанато с торксчета. Значи първо се сваля единия праг, после се разкача другия праг, който не мога да го сваля, защото той е цял и отива до седалката чак до отгоре това нещо. И не ми се разглобява чак до такава степен. Сега ще сваля това, като му развия торксчетата и прекарвам кабела вече. Ето и това на колана, където как изглежда долната част. 3 реда по 2 щипки. На много кофти места са въобще и трябва да се внимава и задължително трябва да се ползва такъв инструмент, за да се подпъхва за щипката и да се избутва. Иначе може да се щупи нещо. Дали щипката, дали пластмасата. И сега вече тук сме готови да прекараме кабелчето. Така, сега тук има едно защитно фолио, което се лепи преди това върху стъклото. Не знам дали се вижда. Ето го. Идеята е, че да може по-лесно да се разлепи камерата някога после в бъдеще. Затова се слага то и камерата се залепва върху него. Нали, преценяваме си къде ще бъде най-удобното място за камерата. В случая аз реших, че това разстояние от огледалото е добро. За да могат да се закачат всичките кабели и да минат спокойно горе в тавана после. И сега ще залепа и самата камера. Прекарахме си го вече до отпреде кабелчето.
Ето го тук с тия белите свински опашки сме си го прихванали на места. Не знам колко хубаво се вижда. Ето го как слизаме тук покрай въздушната възглавница. Така. Преминаваме от тук. Тук пак сме се вързали с опашките и излизаме тук. Тук се качваме горе. През това отпреде и сме ето тук на камерата. Ето го кабела за захранването. Този за задната камера. Сега трябва да закачим захранването само. Все още е тук в насипно състояние, но за целта ще свалим жабката. За да можем да имаме достъп долу до каквото се случва долу в ниското, да видим там откъде може да вземе ток. Някой беше питал за филтър. Ето го филтъра. Ето да му се види номера на Филтрон. Това му е номера с активен въглене. Сменял съм го, може би преди 2 месеца, нещо подобно. И цената му беше около 18-19 лева, нещо подобно. Така, сваляме жабката, за да може да се стигнем до отзаде удобно място, където ще вкараме кабелчето. Сега как се сваля жабката? Първо сваляме това нещо. То се сваля от към МЦО-то и с дърпане. То е на щипки.
Няма нищо страшно. Може да звучи, че се чупи, но не се чупи. Ето му и всичките щипки, на които се държи. Доста са. И като сме готови, жабката си излиза. Сега има отгоре жичка за лампата, която свети в нея. Изключваме я. И след това, ето тук отстрани, ето тук, не знам колко се вижда на камерата, в този ъгъл е кабела, който е за управлението, всъщност, който щраква да я отвори. И трябва да го разкачим и него. Той е с две, които се щипват така. И в момента, в който го разкачим, жабката пада. Така, за да извадим от тази пластмаска, тя се крепи ето тук отстрани на тази кора. Крепи се на ето тази кора и ето тази кора. И всичко е на щипки, значи това се вади пак с дръпване и след него следва другото. Ето го първото. И излиза, първо долния си край трябва да се извади. Защото е подпъхнато отгоре, трябва леко така да се изхлузи. Ето и то пак е на щипки. Другите работи.
Така, още едно винче има. И сега вече излиза и това. Така, то се крепи на една жичка има, защото това ти е кружката за краката, където свети в краката. Това се разкачи тя. Ето го. И съответно излиза и то. Така, ето го са пътя. Ето е жичката. Тук по ето това, с белите свински опашки. Минаваме тук с леко коремче, така че да не се допира до... То не се вижда много на видеото, но не се допира до никъде. Евентуално при някакви вибрации да не се протърка. Да се прекъсне, да направи късо. Така или иначе ще има предпазител, който да при евентуален проблем да изгори той, а не нещо друго. И ето там в това гумено оплътнение, през него я прекарах. Жичката вътре в купето влиза. Не знам доколко се вижда обаче на видеото. Ето там влиза. Горе-долу. То не мога го фокусира обаче. Да, за съжаление не мога го фокусира. Така, сега от тук ще прекараме надолу. И ето какъв е този сноп. От тази страна на вратата ще съберем всичко. Така, сега най-удачното място, откъдето можем да си вземем плюсче от контакт, си остава запалката. Нали, в моят случай тук отзад е запалката. Сега като проверих как минават кабелите при цялото това разглобяване, се оказва, че тук има два черни кабела. Те са всъщност двете USB-та. И тук много близко до тях има една сива букса и втора сива букса. По-малката сива букса е захранването на запалката. Нали, това е входящата и това отива назад към запалката. И от тук ще си вземем плюс от контакт, за да го закачиме на кабелчето, което търси ACC, което всъщност е плюс при контакт. Така, и сега дойде време за последната част. Сложим един предпазител. След това е временно, ще го направя. Той е такъв от тия кръглите предпазителчета. Просто нямам в момента друг в мене, който да ползвам. Така, режем го наполовина тук като жичката. И едната част я закачаме на акумулатора, другата я закачаме към този кабел, който го прекарахме преди малко. И така, ако нещо се случи по пътя, първото нещо, което ще изгори, ще е това. После ще го смена с... пак се продават такива, но за автопредпазител ще е по-лесно за поддръжка при евентуална нужда. И сега ще видим дали ни работи камерата. Оп, тръгна. Всъщност подкара. И сега вече на нея можем да си настроим паркинг мода, който е за да снима непрекъснато. С таймлапс ще я направя, т.е. ще си записва непрекъснато, примерно с един кадър в секунда или по-малко, там ще помисля колко точно. Ще видя на картата с памет за колко ще стига.
и ще тестваме на практика как ще върви видеорегистратора. И така, готови сме с цялата работа. Тук единственото, което направих, оставих ето контролерчето за паркираното състояние на камерата. Евентуално, ако трябва да разместа, в момента съм го настроил минимален волтаж 12 волта на акумулатора. Ако трябва да разместа нещо, тук да ми е лесно достъпно зад тази капачката, която седи тук на това място. Ето е тази капачка. Се сваля елементарно и винаги мога да имам достъп до това нещо. Да му преместа настройките, да ги разместа. Така и така, всъщност това, което вече единственото, което остана е само да ги настроя камерите, нали, съответно ъгъла, как гледат едната напред, другата назад, тази, която вътре ще гледа. През апликацията ще го направя това нещо, че се вижда по-хубаво на телефона и ще тестваме да видим как се държи на Sentry Mode. Ще видим какво ще е положението. Това е. Ако ви е харесало видеото и мислите, че е полезно по някакъв начин и евентуално следващото също би било полезно, харесайте го и се абонирайте. Благодаря.